Здравейте, аз съм Gaming Heaven BG. Днес ще ви покажа Ultracraft BG. Той сервер е хубав, прекалено хубав, но има малко хора. Но мисля, че с ваша помощ ще го направим известен. Сега влизам в Ultracraft. Вече съм в Ultracraft. Това е бъдещето, бъдещия LARP PvP. Но още не е отворен, серверът не е PvP. Спауна, сега ще ви покажа спауна. Това е спауна. Правили сме, този спаун не е свален, ние го правихме всъщност. Това е екипа на сервера. Това е оунера. Това съм аз. Сега имаме LARP екип, Enchant Event, Food, LARP Jail. Сега евента. Това е LARP евент. Всяка вечер има евенти от 8 и има честове. Аз мога сега всъщност да ви покажа честовете. Само да ги намеря къде бяха всъщност. Ето ги честовете там. Защото всяка вечер събираме около 20 човека някъде, 20-30 някъде. И това са честовете за евента. Мятаме понякога книги с ранг Master или VIP. Ето го оунера влезна. Както виждате, това е LARP евент. Сега LARP Jail. Ето, сега сигурно може да има евент. Това е Jail. Много хубав, според мен. Тук са затворниците. Когато има затворници, тук е затворено всъщност. Те не могат да бягат. Тук, ако искате, може да се енчантвате. И това е другия етаж. Изцяло е това. Сигурен съм, че ще ви хареса. Сървъра изцяло е много хубав. Няма как просто да не ви хареса. Перфектен. Това са всички ларпове, както ви показах. Rulers, Shop и така. Това е. Аз ще напиша IP-то долу в описанието на клипа. И ще ви хареса със сигурност. Довиждане. От Gaming Heaven BG.